Дами и господа, този поздрав е специално направен за Јули Боса от Севлиево, за неговата жена Ася и за техния син Ямач. Една фамилия, едно семейство, Рајкови, Јули Боса! Јули Боса брат, познава го градот, до него Ася, неговата жена, а Ямаче слънцето в тяхната душа. Една фамилия, едно сърце, Рајкови вървят винаги заедно, където и да отидат, уважение. Јули Боса им е сположение. Айде, айде, свири кларинета, за Јули Боса да тресе планетата. Ася до него, любовта голяма, Ямаче синот, гордостта на Рајкови. Јули Боса! Јули Боса! Севлиево знае това име. Ася и Ямач, семейство едно, Рајкови завинаги, рамо до рамо! А до него Ася усмивка му дари. Ямач расте, малкият герой, за мама и тате той е номер едно. Където има музика, там са и те. Чучека започва, играят ръце. Кларинетът плаче, басът гърми. За фамилия Рајкови нека се чуе до зори. Една жена Ася, една любов, един син Ямач, най-големият зов. Јули Боса, Ася, Ямач, това семейство е истински пач. Айде, айде, свири кларинета, нека се чуе чак до небето. Јули Боса, Јули Боса, Ася и Ямач, Рајкови завинаги. Обаре думо за Јули Боса от Севлиево, за Ася, неговата любов, за Ямач, тяхната гордост, за фамилия Рајкови. Една фамилия, едно семейство, едно сърце. Респект, вали гърми, кларинета да свири, ключека да върви. Јули Боса, Ася, Ямач, Рајкови. Дами и господа, дами и господа, дами и господа, Дами и господа! Дами и господа! Дами и господа! Дами и господа! дами и господа, Дами и господа! Дами и господа! Дами и господа! Дами и господа! Този поздрав е специално направен. Дами и господа! Дами и господа! дами и господа, Дами и господа! Този поздрав е специално направен за Јули Боса! Дами и господа! дами и господа, дами и господа.